студиото е Петър Колев. Здравейте! Здравейте! Защо сме в този омагьосан кръг в отношенията си с Македония? Непрекъснато се упрекваме, че един не изпълнява, че друг натиска. Нали всъщност искат и двете страни, Северна Македония, да стане част от Евросъюз? Проблемът е в това, че повече от 30 години Република Северна Македония не иска да погледне истината такава каквато е. И сега ще се наложи, след 30 години независима македонска държава, македонския политически елит да се сблъска с тази истина. И вече редица представители на европейски страни, включително и на пресконференции и на срещи в Скопия, я споделят тази истина. Бих споделил пред вас примерно позиция на заместник председателя на датския парламент, който преди 10 дни беше някъде на посещение в македонския парламент, и се опитам така да цитирам дословно на репликите от македонските народни представители за македонската идентичност и правото на самоопределение. Той казва, че никой няма против това хората в Македония да се определят както иска, включително и тези, които се самоопределят като македонци. И това не пречи по никакъв начин на никой в Европейския съюз. Но аргументите, че Македония дълго е чакала, за да се присъедини към Европейския съюз, не е аргумент за присъединяване. Аргументите, че Македония е малка страна, също не е аргумент за присъединяване. А тези, които се лансират в македонското общество като това, че расте евроскептицизма, звучат заплашително и всъщност са много далече от разбирането за Европейски съюз. А термините, които македонския политически елит ги използва в последния период от време за балканизация на Европейския съюз, този датски политик ги определя като заплаха и си задава риторичния въпрос: защо трябва да бъдем щастливи тези проблеми, които вие ги споделяте, да ги вкараме в Европейския съюз? Това за пръв път след 30 години някой в Македония го чува от първо лице, директно, така както е. Предишната седмица имахме посещение на трима външни министри. Външният министър на Чехия, на Словакия и на Австрия. И в този разговор директно беше казано на македонския външен министър и на македонския политически елит, че ако не се изпълнат поетите ангажименти от така наречения европейски компромис, Македония ще изпадне в политическа изолация, което от тук нататък ще бъде много трудно македонският политически елит да продължава да лъже собствените си граждани в това, че някой друг пречи на европейската интеграция на Македония. Проблемът се намира в Скопие и решението може да дойде само от Скопие. А този ангажмент за промяната на Конституцията, останалите ангажменти, които са предвидени в преговорната рамка, тези промени могат да бъдат направени само там, само в Скопие, само в македонските институции, само в македонската образователна система и никъде на друго място. И смятам, че този период, който е пред нас, имайки предвид, че следващата седмица ще пристигнат и външните министри или много скоро на Франция и на Германия, също в Скопие, ще бъде заявена категоричната позиция по тези въпроси, че няма как Македония да продължава да шикалкави. И всъщност ключовият отговор на ключовият въпрос е това, че целият Европейски съюз казва така. Този нереформиран геополитически проект, който е изпълнен с омраза към съседите си, който е изпълнен с включително и антибългаризъм, ние не можем да го допуснем в Европейския съюз. Това означава ли, че вече Европа започва да разбира какво ние искаме? Защото доскоро мантрата беше: европейците не разбират какво ние искаме от македонците. И затова те ни притискат да спрем ние да искаме безкрайно много неща. Това, което изброихте до сега, означава ли, че европейците вече са променили отношението си към поведението на Македония и разбират какво ние искаме? Имайки предвид, че много наскоро протече информацията в контекста на това, което вие говорите, че Съединените щати са санкционирали господин Вулин, който е министър, сега началник на БИА в Сърбия, преди това министър на отбраната. Това е един от
идеолозите и гласноговорниците за така наречения сръбски свят, което беше изключително показателно. Един проект, който се нарича Отворени Балкани, който принципно беше подкрепен от западния свят. Та един от гласноговорниците на този проект попадна под санкциите на Съединените щати. Ако погледнем и какво се случва с позициите на европейските външни министри, които казват ясно това, което го цитирах и във вашето студио, става ясно, че Европейският съюз не става въпрос за това дали разбира българската позиция или не, ами той е подготвен да защитава собствения си продукт, собствения си компромис, преговорната рамка за Република Северна Македония. И аз не знам защо някой в Скопие продължава да лъже собствените си граждани, че ще успее да промени правилата за преговори с Европейския съюз. Аз знам, че най-вероятно някой, може би в Македония, ще гледа това интервю и съм длъжен да споделя, че промяна на преговорна рамка и това, което някой се опита да, който се опитва да излъже македонските граждани, че ще се случи, не се е случвало в процеса на преговори на Европейския съюз. И може би българските граждани най-добре знаят каква висока цена се плаща по пътя на преговорите с Европейския съюз. Така че, хайде да не се оправдаваме в Скопие, че някой ни поставя нови условия, които си ги измисляме и такова нещо няма, ами да вземеме да си реализираме ангажментите, които сме ги подписали и приели в на финала, Народното събрание. А кой се съпротивлява срещу това? При условие, че казват много искаме да станем членове на Евросъюза. Знаете ли, имам чувство, че македонизма осъзнава, че идва неговия край. Говоря за този агресивния, югославския, комунистическия, онзи, който е продукт на титовистка Югославия и подкрепен от Коминтерна на времето, разбира, че този подход няма място в Европейския съюз. И тези хора с зъби и с ногти се опитват да държат Македония извън Европейския съюз, а най-лесно го правят това, конфронтирайки Македония с България. Защото разбират, че това е най-лесният път да се сложи спирачка. Но аз съм убеден, че започва един нов период в отношенията между Скопие и София. Аз го искам този нов период на отношения между Скопие и София, в който ние да почнем да градиме условия за възвръщане на доверие и конкретни неща, които да свършим помежду си. Да не се случи финално изречение. Аз съм убеден, че отношенията между Македония и България вече са на европейския път, на европейските шини, както вие досега говорихте за влакове. Македонския европейски влак е сложен там, където му е местото. Въпросът е колко бързо ще се движи към Европейския съюз и това зависи само и единствено от властите в Скопие. Благодаря за разговора. А след много кратките реклами ще разберем колко реалистично е Украйна да купи ядрените реактори от Белене.